Представи си, че един ден мамутите отново започнат да бродят из земята. Звучи като научна фантастика, но дали е? Днес учените вече могат да извличат ДНК от останки на животни, живели преди хиляди години. Проблемът е, че с времето ДНК се разпада и рядко остава напълно запазена. Затова вместо да възкресят животното, учените редактират ДНК на негов най-близък жив родственик. Например, при мамута това е азиатският слон. С помощта на технологията CRISPR могат да бъдат добавени гени за гъста козина, повече подкожни мазнини и други характеристики, които са помагали на мамутите да живеят в ледниковия климат. Но това няма да бъде истински мамут. Нов организъм, който много прилича на него. За животни като динозаврите задачата е почти невъзможна, защото тяхната ДНК е изчезнала преди десетки милиони години. Така че, можем ли да върнем изчезнали животни? Някой, вероятно, в много ограничена степен. Но за сега Jurassic Park си остава само филм. Погледни отвъд очевидното.